Вие сте председателят на Детския парламент. Бихте ли се представили? Аз съм Димитър Бърлов. Председател съм на Детския парламент от няколко месеца. В трето основно училище учи и съм 6-ти клас. А вие? Аз съм Камелита Бежанска, главен касиер на Детския парламент. Уча в физикова гимназия и съм на 17 години. Какво ви даде парламент? Парламента ни дава много шансове за изява. Парламента ни дава... Да организираме много инициативи. Имаме шанс да се изявяваме пред хората. Да можем да се научим да говорим пред хората, тъй като при една организация на една инициатива, например, разлепяне на плакати или раздаване на флаери, ти трябва да отидеш до самия човек и да му кажеш добър ден, честит ден, какъв си празник, нали, заповядайте да научите нещо повече за този празник. Така че парламента ни дава не само, нали, добро възпитание, добра организация, да се научим да организираме, ами и да се научим да говорим. Днес всъщност ви отбелязахте празник на парламента. Колко години навърши той? Да, днес парламента навършва 15 години, като 1998 година той се сформира в ОДК, начало с Майя Дамянкина, тогава е директор на ОДК, както и настоящ директор е. След това вече напълно по документи е вписан 1999 година. На среща тук в Младежкия дом, в зала 3, се избира и председател, първият председател на Детския парламент Димитър Самишев.